бихте ли, тъй като сте едно от първите училища в страната, което въвежда учебния предмет религия, да ви питам какво ви мотивира да имате такъв учебен предмет? Смятам, че това е един, точно бих го нарекал предмет, но едно образователно пространство, в което ние можем да си говорим за ценности, можем да си говорим за възпитание. Това са неща, за които някакси не остава време в училище, покрай другите учебни часове, и вместо да се чудим по какъв начин да намалим нивото на агресия, да възродим морала, да се обърнем към националните ценности, към националната идентичност по някакви други начини. Това е предмета, който ни дава тази възможност в едно структурирано пространство, веднъж седмично, по един час седмично, да го разговаряме с децата точно по тези въпроси. Имаме късмета, че нашия преподавател по религия, госпожа Тошева, е изключително добър професионалист. Тя работи и с студенти, ние сме базово училище за факултета, професорския факултет, което е много полезно пък за нашите деца, защото те виждат и чуват различна гледна точка от едни млади богослови, които мислят, че така иначе са по-близко до децата и като възраст, и като нагласи, и като отношение към света. И така че това са тия комплексни причини, поради което аз смятам, че е важно да имаме часове по религия. Ние не го правим задължително, това са свободно избираеми часове, но учениците ни в много висок процент избират тези часове, особено от първи до четвърти клас. Добре, а каква е реакцията на родителите? Аз не съм се натъкнала на отрицателна реакция, разговаряла съм с родителите, още повече, че ние сме едно училище, което учат не само православни християни. Не са много другите деца, но тук в тази стара централна част на София е арменски квартал. Имаме, вярно, че те са православни, но имаме и деца, които са има включително сирийчета, които са, може би, от старата емиграция, предполагам, защото не са дошли. Но има такива деца, чието семейства са с друга религия. Водена от точно тази презумпция, че не бива да ги задължаваме по никакъв начин, защото аз не искам да ги отблъснем, искам да ги привлечем към морала и към ценностите на християнството. Ние предложихме тази година тези родители, които не желаят децата да изучават религия, заместващ предмет, който се води от нашия психолог, морални ценности или ценности. Има една група, сборна, която се състави по този предмет и предмет условно казано, защото не смятам, че това е предмет. И така работят паралелно. Преобладаващото мнозинство изучават религия, но има и една група деца, които не се занимава точно с източно православно християнство, така да кажа. Освен всичко друго, мисля, че теорията в този час е много малко. Много повече се разчита на едно практическо запознаване, едно коментиране наистина в посока на ценности. Децата не участват много активно в конкурси за православни теми. Включително имаме хор, който участва много редовно на такива тържества. И това, с което ние особено се гордеем тази година, по случай наближаващите коледни празници в Рождество Христово и 110-та годишна на училището, ние бяхме приети, група от училището, от нашия патриарх. Отидаха нашите деца, сборна група, разбира се, които бяха 3, 4, 5, 6 клас и 7 клас имаше ученици, които проведаха така един много интересен разговор с патриарха, говориха си за това какво е важно за тях, защо са се обърнали към точно в тази посока, изпяха му коледни песни, да ги почерпи, имаше подаръци за всички. Така че мисля, че това са нещата, които по някакъв естествен начин привличат и задържат децата наистина към ценностите на християнството, така най-общо казано. Освен това, колегата ни ги занимава и малко с история на религиите,
Тоест тя ги запознава не само с източно православното християнство, не само, а включително те посещават в съботните дни и други храмове, освен това, за да се запознаете с другите религии, което смятам, че е много полезно за тях. Добре. Тъй като целта на проекта е да се даде модел, по който да се преподава този религиозен плурализъм, който има в Европа. Интересно ли е за вас като директор да може и други учители, не само учители по религия, да възпитава това в децата? Много е важно. Бихте приветствали един такъв модел? Да, смятам, че това е много важно. Мисля, че училището напълно излишно абдикира от своята възпитателна функция. Започваме да разбираме колко вреди ни е нанесло това. Не случайно сега непрекъснато се говори за агресията, как не може да се справяме с нея, какво трябва да направим в училище, за да се понижи това ниво. Аз мисля, че това е един от начинът, който ние можем да направим. И да, бих се радвала, ако има възможност и други колеги по-активно, макар че аз мисля, че всички по някакъв начин го правят, работейки с децата и работейки с посветни безплатни. Да, може би трябва малко повече те самите да имат обучение свързано с другите религии. Ами, не бих... Да, може би е добре да има един такъв по-скоро общо образователно запознаване с малко история на религиите, малко особености, усъмнителен план. Няма нищо лошо, може би ще бъде добре, даже със сигурност ще бъде полезно, надявам се, че ще бъде интересно. Ние все пак, преподаващото поколение в училище, сме пораснали в години, в които това не само, че не се стимулираше, но и се наказваше. Така че повечето от нас, за съжаление, не са достатъчно добре запознати с християнските ценности, които все пак ние сме от тази страна, а не ги познаваме. И мисля, че много малко хора биха могли така, без особено много да се задълбочават в подробности или поне отгоре да кажат сходните неща в религиите или разликите в религиите. Мисля, че това не го знаем. И добре ще бъде. Имат нужда. Да, аз смятам, че има нужда.